отреза. Значи, България са я приели в Европа, в Европейския съюз. Не да точно в Европа, защото България се намира в Европа. България се е приели в Европейския съюз, НАТО, Шенген и в еврозоната, защото сме на стратегическо место, защото сме богати на води, нищо, че ние сме най-бедната държава в Европейския съюз, като минимална работна заплата. И другото е, че в живота, който има повече пари и който е по-заможен, мачка слабия и мачка бедняка. И днешно време никой не проявява съжаление към бедните хора и към бедността. И другото е, че това не е много правилно. И другото е, че няма никакво съжаление днешно време, освен че хората се мачкат, подиграват на човешките недостатъци. И другото е, че който има повече пари, той мачка.